И здравейте хора, в днешното видео, както виждате, ще играем Brawl Stars. Ако може, бих ви помолил да се абонирате за канала, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Също така, може да харесате видеото, ако искате още такива видеа на Brawl Stars. И да, това е. Ако може наистина да ме последвате, да харесате видеото, защото това ми е първото видео, както виждате, малко съм притеснен. И да, днеска ще играем Soul Showdown, може някой друг гейм мод да пуснем, ще видим. Като ще играем с Фанк ще си играем, да. И нека да започваме направо, няма какво да се обяснявам. Нека да видим срещу какви хора ще ни пусне. Добре, има горе-долу двама, които са по-така труднички, другите иначе са лесни. Така, цак, оп, мислехме. Мале хора, наистина не мога да ги предвида. Цак, 2, 3, ох, Дарил, много го мразя. Така. И тази, между другото, беше лесна. Тя май беше Diamond. Не, всъщност не съм сигурен. Може би беше Gold. Но да. Така. Оглеждаме се. Оп. Мек. Така. Оп. Цак. Аре бе. Хора, на косъм беше това наистина. Добре. С кой сме на шоудаун? Добре, горе няма никой. Оп, старновата. Не. Добре, гъгъл.